Здравейте, фенове на Music Space TV. Аз съм Антония Антонова, тук до мен е Маргарита Хранова. Добър вечер. Добър вечер. След толкова години на сцена, можете ли да кажете поне един-два щастливи мигове, които сте запомнила? Ето, не е само един или два. Те са много щастливите мигове от сцената. Особено така на пръв поглед си спомням, когато ме наградиха с първа награда на фестивала в Сопот, Полша. И когато ме наградиха с първа награда, за мен беше невероятно. Аз бях съвсем млада певица. Това е едното. Млада жените, големи успехи по сцените. Да, в общи линии. Радвам се, че на всичките фестивали, на които съм била, които съм представила България, винаги съм получавала награди. Не винаги първа, но поне втора, винаги или трета, при всички случаи, което никак не е малко за нашата малка държава. А вие неведнъж сте споменавали, че имате прекрасни внуци, които обаче като че ли се увличат повече по футбола, отколкото по музиката. Това радост ли за вас или разочарование? Не. Големият ми внук, действително, той е вече на 11 години, увлича се повече по футбол, а малки така го усещам, той е на 5, усещам го, че го интересува музика, заслушва се тъна Ника, чувам го пее песничките, които чува по телевизията и въобще той като че ли е по-музикален и така има по-любопитен и по-любознателен в музикално отношение. Още е рано, ще видим. А те осъзнават ли коя сте вие и как приемат вашия успех? Еми да, знаят, че аз съм тяхната баба, съм популярна певица, че има много почитатели в България, че ме познават хората, знаят по това нещо, но така съвсем скромно го приемат.